Приеме ли? Happy birthday to you. Сега ще видим. Нали снимаш? Снимам как. Трябва ли да му помогнем? Не. То трябва да стигна до... Но много е красиво. Това час. Абе, сигурно сте, че... Тя беше дала 2. Ма ти в средата не си запали. Според мен трябваше да се отвори вече. Чакай. Давид не е запалил баш средно. Не се подпалиш. Каквото и да направихте, станаха нещата. Прецъркахте само. Чакай. Абе, това пластмасата запалихте, бе. Айде, Роза, честит рожден ден! А Давид, как го оставих него? То се пали средното, той запалил свещите отгоре. Абе ти